Дромомания по здравната телевизия Код Хелт се излъчва с подкрепата на Dea Travel. Туристическата агенция за бизнес пътувания по ваша кройка. Чрез резервационната система Saber, магьосниците от Dea Travel откриват най-подходящите за вас полети и настаняване сред повече от 520 авиокомпании в над 262 вериги с близо 84 000 хотела по целия свят. Получавате варианти за всяко конкретно пътуване и професионална препоръка за най-доброто съотношение между цена, условия на резервацията, качество и удобство. В пакета с пътнически документи откривате съвети за най-удобния и евтин превоз от летището до хотела. Dea Travel има договори с 27 международни компании за автомобили под наем с над 36 000 офиса по цял свят. Чартерни полети, автобусни и самолетни билети и за страната, и за чужбина. Dea Travel – безупречното пътуване в ваш стил. Пътуването се пресмята, изменя се, осмисля се не чрез изминатите километри, а чрез намерените приятели. Надявам се вие, зрителите на Дромомания по здравната телевизия Код Хелт, вече да сте наши приятели. Днес ще опознаем Албания чрез височайш екскурзовод. Преди години ние, българите, почти нищичко не знаехме за Албания и може би за това разказвахме много вицове за албанци. Предполагам, че абсолютно същото е било и в Албания. Днес вече обичаме да ходим на море там, или поне обичахме преди пандемията, но все още не се познаваме достатъчно. Надявам се, с помощта на нейно превъзходителство, посланичката на Албания в България Доника Ходжа, да поправим тази несправедливост. Добре дошли в студиото на Дромомания. Thank you very much. Благодаря ви за поканата. It is my pleasure to be here. За мен е удоволствие да бъда тук. And if I can be of help и ако мога да помогна да разкажа повече за България, за Албания, с огромно удоволствие ще ви бъда екскурзовод. Нека да започнем първо с представянето на екскурзовода. Разкажете няколко думи за вас, моля. Разбира се, казвам се Доника Ходжа. И съм посланик на Албания към България, София. Тук съм от октомври 2018 година. И за мен е привилегия да представям Албания в прекрасна и приятелски настроена държава като България. И за мен е огромно удоволствие да науча толкова много за България през тези последни две години и все още има много да се научи. Не мога да се сдържа да не ви попитам, кое ви е любимото място в България? Без съмнение, Пловдив. Обожавам Пловдив. It is a wonderful city. Прекрасен град. It is a little bit the climate is warmer than Sofia. Климата е малко по-топличък отколкото в София. It's an open museum. И е открит музей. Full of history. Пълен с история. And I like to visit it. Ми хареса да го посещавам често. I even visited the Aviators Museum in Plovdiv. Музея на авиатора в Пловдив също посетих. But still I love Bulgaria for its България за природата й. For its meadows and mountains. Планините и полята. But above all, но преди всичко, I love Bulgarians. Обожавам българите. Сигурна съм, че и българите ви обичат. А в началото, когато започнаха екскурзии от България до Албания, българските туристически агенти я рекламираха като екзотична дестинация.
exotic destination. Днес много от нас са очаровани от крепостта Берат, от плажовете, от Саранда. Но как бихте представили Албания на тези българи, които не знаят почти нищичко за нея? Не е много трудно да се представи моята страна. Много чужденци ми казват, че любовта към страната е в очите. Сета и в очите. Но вярвам, че това, което бих споделила с вас днес, е истина. И не е само в моите очи така. Албания е съкровище в Средиземноморието. И бих поканила всеки да посети Албания и особено българите, защото сме толкова близки. It's only 550 km. Едва 550 км ни делят. From Sofia от София до Тирана. And there is a lot to be seen. Има много да се види. From beautiful nature. От прекрасната природа. From Mediterranean coast. От средиземноморското крайбрежие. To the hills and mountains. Чак до планините. And from tangible and intangible heritage. От цялото наследство, било то материално или нематериално. But above all, as in Bulgaria. Но преди всичко, както и в България. This is something that we share. Това споделяме. There is the hospitality of the locals. Има гостоприемство. Местните, хората приемат всеки с отворени обятия. Albania is a country е държава, that can be visited, която може да се посети през цялата година. You can go by the Adriatic and Ionian beaches. Можете по Адриатическо или Йонийско море да посетите бреговете. During the summer през лятото. But you cannot limit your visit only to the beach. Не бива да се ограничавате само до плажа. Because if you go to Durres, защото ако отидете в Дурес, в Драч, ще видите античната византийска цивилизация. And if you go to Saranda, ако посетите Саранда, you have the UNESCO site of Butrint. Има на ЮНЕСКО обекта Бутринт. But also the UNESCO city of Djirokastra. Но и града на ЮНЕСКО Djirokastra. Not to leave aside Berat. Да не забравяме и Берат, както ви споменахте. The city of 1000 windows. Град на 1000 прозореца. Another UNESCO site. Още един обект на ЮНЕСКО в Албания. I believe that така че вярвам. To this you can add also the modern. Че към всичко това може да се добави и модерното. The capital city. Столицата Тирана. Which has become която really е станала a very modern city изключително модерен град през последните години. Албания постоянно се преобразява. Myself, I cannot recognize it anytime. Не мога да я посетя, когато се връщам. Не мога да я позная, когато я посещавам отново. So you cannot limit your visit in Tirana. Не бива да се ограничавате summertime. За посещение в Тирана само през лятото. Искам само да спомена, че прекрасният превод, който чувате, е на младата дама Сабрина Хил, която се справя отлично. Много благодаря, Сабрина. И аз се благодаря. Може би трябва да споменем, че отскоро българите са признати за малцинство в Албания, за което трябва да благодарим на вашето правителство. Но имате ли сведения колко българи посещават Албания и колко албанци идват в България годишно? Може би ще ви е трудно, защото нямаме визи. It's not so difficult. Ами не е трудно. No, we have a collected data. Имаме тази, имаме тези данни. И двете министерства на туризма събират данни. Тъй като туризм е изключително важна сфера от икономиката и на двете ни държави. Знаете, туризма в Албания е 8% от брутния ни вътрешен продукт. И има
Повече от 35 000 албанци, посещаващи България ежегодно. Говорих преди за красотата на Албания, но да не пропускаме да споменем и прекрасните ски курорти, като Банско, Боровец. Така че албанците и през зимата посещават ски курортите. Според данните от Министерството на туризма на България, има повече от 18 000 българи, посещаващи Албания ежегодно. И от друга страна, Албания е една от най-любимите дестинации в последно време на българите. Така че, според проучвания, повече от 60% от българите, българските туристи, биха харесали посещение в Албания. А през 2009 година, преди пандемията, тенденцията беше позитивна. Увеличи се броя на туристите, 34,5% увеличение имаше, което означава, че Албания беше една от най-бързо растящите пазари за българските туристи. Вие споменахте, че албанците обичат да идват в България, в Банско, изобщо на ски курортите. А имате ли сведения дали харесват и нашето крайбрежие, въпреки че си имат ваше? Частна информация от приятели мога да споделя, които много често споменават прекрасните курорти на Черноморието и много харесват да ги посещават. Но не е официална информация, с която да разполагам, така че смятам, че и поради факта, че Дурас и Варна са два крайбрежни града с пристанища, много големи. Един е входа, другия е изхода на 8-ми коридор. Трябва да има по-голям обмен на хора между държавите ни. Повече хора трябва да посещават и Черноморието, защото винаги, всеки път е ново. Като изживяване. Казахте коридор номер 8. Това е болна тема, за него се говори вече 30 години близо. Какво е положението в Албания с коридор номер 8? На практика много старания вложихме в 8-ми коридор и през 2020 година сме постигнали две основни части, които са част от коридор номер 8, проекта. За коридор номер 8 едно е Тирана, околовръстното, така да се каже, на Тирана, а другата част е ЖП линията, която е цяло нова от Дурас до летището Майка Тереза в Тирана. Така че много усилия вложихме в проекта и се надяваме да дадем нов тласък заедно с България и други държави, които са ангажирани. Надявам се да не съм ви затруднила с този въпрос. Но сега един много прост. Защото е свързан с албанската кухня. На Балканите поначало трудно можем да кажем това е наша гозба и това е ваша гозба, но кое е типично албанското, с което бихте нагостили българите, така че да ги очудите? Както споменахте, на Балканите имаме много общо приличаща си кухня. Когато заминавам за чужбина, всеки път казвам на чужденците, че ако посещават Гърция, значи ще знаят каква е на вкус албанската кухня. Съм в правото си, но и до определена степен. Защото албанската кухня има турско влияние, както и вашата. Има нотка на италиански
привкус its own character. И собствен характер. Споделила много интересни, уникални ястия, които не може да се намерят на друго място, в други държави по Балканите. Едното се казва фургестеране. Това е много вкусно ястие, което се приготвя на основата на дроб. Albanian ricotta. It is called cheese. It's very particular. Албанско рикота, като рикота сирене, джиз. And a particularity of the Albanian. И нещо особено за албанската кухня е, че готви много неща в фурната. And in terracotta. В теракота. В глинени съдове. We use a lot of spices. Използваме like, много подправки. We use peppermint like you. Например, лента Джоджен. A lot of them, but peppermint много различни подправки, но особено Джоджен са много. Такива подправки са много типични в нашата кухня. Another one that I'd like to mention because there are Още нещо, което бих искала да споделя, защото има много различни ястия. Още едно се казва тавкоси. This is particular because it's translated yogurt pot. Се превежда като гарне с кисело мляко. Йогурт. Now, we know that yogurt in Bulgaria. Всички знаем, киселото мляко за България е много специфично и особено заради прочутия бацил, лактос бацилус булгарикус. Именно. Точно така. Това ястие, което се приготвя с агнешко и малко брашно и рис, is very particular and always специфично и винаги на фурна. Много е специфично и специално за Албания. И последно може би да спомена, защото както казах съм много са. It is called in Albanian gjeldeti. Албански се нарича gjeldeti vet borshesh. And it is turkey with borshesh. Е, всъщност пушко с борщеш. This is the turkey. И какво е борщеш? What is borshesh? Ще стигна до там. Well, the turkey всъщност, пушкото something according to my personal opinion, нещо, което на мен лично ни свързва и с други култури. Като пушкото, нали, на деня на благодарността. And turkey with borshesh is not missing for our New Year's. Е специално за нова година, новогодишните тържества. Борщеш е хляб от царевично брашно, което се приготвя с пуешкото и е изключително вкусно, защото двете се готвят заедно на фурната. В края много специфично и само в Албания може да се срещне. А не се ли получава в крайна сметка нещо като българския качамак или румънската мамалига или италианската полента? Да, има, но споменавам само албански специфични неща. Да, имаме и качамак. We use the same name. Имаме и същото име. По същия начин се нарича. Най-вероятно не е нито албанско, нито българско като наименование. Много има. I like it very much. Много ми харесва. А продължава ли да все още боза и традиция да се прави боза в Албания? Защото в България, нали, даже се казва албански бозаджия. Точно така. And да. I was talking to my assistant today. Говорих с асистентката ми днес. Всъщност си говорихме, че и ние имаме боза. Защото не го бяхме споменавали до сега в бележките. Бозата е полезна, прекрасна, много добра на вкус. Малко е по-различна. Но имаме същото, все още го имаме и сега. По време на комунистическото време е била много по-широко разпространена. А също като турската ли се яде с лъжица или се пие като българската? Пие се точно като българската. Как е албанското вино? What would you say about Albanian wine?
We had a very good tradition in producing wine. Имахме много добра традиция в винопроизводството. Which dates back in the 8th century. Още от 8 век датира. Really, наистина, we have everything that имаме всичко, could, което природата би могла да ни предложи и да даде на Албания, за да произвежда страхотно вино. Добра традиция, която продължи до 18 век. When the Turkish когато турското присъствие бе малко по-остро изразено и семействата спряха да консумират алкохол, същото се отнася, нали, съответно и за виното. След което през 70-те години на 20 век започнахме да произвеждаме вино, но не толкова масово. След 90-те вече винопроизводството, винокултурата наистина претърпя бум. В Албания и сега имаме наши лозя, наши сортове грозде, Дебим, Шеш, Комет и много други. Имаме много добри производители. Но, за съжаление, все още не сме представили виното си в България, защото смятам, че имаме много добър конкурент. Може би този пропуск трябва да го поправите през вашия мандат. О, да, ще го направя. Ще се постараем да участваме в винения фестивал, Балканския фестивал на виното тази година, който ще бъде точно тук в София. Дай Боже да се състои, да няма пандемия. Още се състои. Да се надявам. Смятам, че се движим добре във вакцинирането и ще подпомогне държавите ни да преодолеят тази ситуация. Да се надяваме. Ние, българите, много се гордеем с нашата ракия. Имате ли някаква албанска спиртна, така по-силна напитка, с която вие се гордеете и всяко селско семейство си произвежда? Абсолютно, да. And that's rakia. Ракия. Още нещо близко намерих. Освен боза и качамак. Да. Ракията е такава напитка, от която всяка държава на Балканите се гордее. И всички казват, че правят най-добрата ракия. Но да, малко по-силна нашата ракия, малко по-специфична, определено мога да го кажа, може да стигне 45 градуса. Така че доста силна. И какво да ви кажа, трябва да се опита, за да повярваш. Знаете ли, била съм в Тирана през 1999 година и ми се струва, така от вашите думи разбрах, че тя много се е променила и че се променя непрекъснато. Вече има ли както луксозни хотели, така и по-бюджетни места за отсядане там? Аз за първи път посетих България 99-та година. Сменили посещение. И много се е променило от тогава. Разбира се, както казах, и преди Тирана, и Албания като цяло, постоянно се преобразяват и променят. Всеки път, като отидеш, и е нова. Високи сгради в Тирана, които се говорят всеки ден. Луксозни хотели, абсолютно. Малки хотели, също много широко разпространени, много хубави хотели, но преди всичко има и много евтини хотели. И моят апел към българските туристи, призивът ми е да посетят Албания, защото все още е доста евтино. Няма да остане така за винаги. Вярвам, че всеки
exploring and is открива finding Albania. И преоткрива Албания. I can tell you that in 2019, мога ви кажа, че през 2019 6 милиона души посетиха Албания. Of course, during 20, разбира се, през 2020 имаше драстичен спад, едва 2,2 милиона посетители. Имахме наистина драстичен спад по отношение посетителите, но се надявам през тази година вече да успеем да преодолем тази промяна. Има много неща. Тирана бе разгледана, бе столица на младеща през 2020 година. Обновихме основния площад в Тирана, който спечели международни награди, няколко. Всичко е ново, имаме особено добре изразен нощен живот, прекрасна младеж имаме, така че наистина си заслужава да се посети. Споменахте нощния живот. Наистина ли е толкова оживен и един млад човек има ли шанс да намери нещо, което никъде го няма другаде по света? Ами да. Да, вярно е. Всъщност, Тирана е един от най-живите, оживените градове в Европа. Там може да се намери всичко, латино, места, ямайски места, традиционни места, за да си изкараш прекрасна вечерта. The center of the city, центърът на града it's very lively, е изключително оживен, особено по време на през лятото, но и не само. They open bars and lounges, барове, но открито. Will stay open и си остават чак до сутринта отворени. And during the summer, most през лятото, повечето от тях се преместват и на крайбрежието, отварят и там своите заведения, така че албанците и чужденците да могат да се насладят на същата атмосфера край море, което е още по-голямо удоволствие, според мен. И наистина си заслужава да се посетят. А мислите ли, че много млади хора от Западна Европа и Америка идват в Албания заради Рита Ора, например? America visiting Albania because of Rita Ora, for example. Well, famous singers, нашите известни певци с албански произход, разбира се, подпомагат и допринасят. Дуа Липа, Бебе Реча, Рита Ора, толкова много албански певци и холивудски актьори, актриси с албански произход. Елиза Душко, Джеймс Белуши. Толкова много те определено допринасят за реклама на държавата ни. Но според мен много откриват Албания сами през последните години. Както споменах, е съкровище. Истинско малко скрито съкровище в Средиземноморието. Все още е впечатляващо, защото все още не е толкова известна. Не е толкова добре позната, но това няма да остане така задълго. Пропускаме огромните курорти, които имате и вие на Черноморието. Don't do that. Don't do our mistake with the Black Sea, please. I don't think we ами, не мисля, че ще го направим, защото имаме много малки и закътани плажове, особено в Йонийско море, които не позволяват такива големи строителни обекти, което е хубаво. А какво прави албанската държава, за да превърне скритото съкровище в добре познато? Ами, практически се опитваме да промотираме и да рекламираме възможно най-много.
6 милиона посетители през 2019 година, според мен е резултат на добре свършена работа на албанските институции в тази насока. Но мога да ви кажа, че понякога дори повече от албанците журналисти, като вас, които са ни посетили, или чужденци, туристи, които са посетили Албания, те правят най-добрата реклама за нашата страна. Те се прибират в страните си и искат отново да посетят Албания. И следващия път идват и със семейство и с приятели. Така че смятам, че това е това са общи усилия. Не е само от страна на Албания. Да, рекламата от уста на уста е най-добрата реклама. Само че какво е положението с COVID-19 сега в Албания? Както във всички страни по света, Албания също пострада от пандемията. Да, една трета са намалели туристите. Абсолютно. Абсолютно. И все пак сме успели да not to have a collapse. Да не се сринем, да няма срив чак в системата, въпреки че сме отворени за посетители и не сме налагали ограничения или твърде стриктни мерки. Така че дейностите продължава да работят. Барове, ресторанти, заведения са отворени в Албания до последно време, в последните няколко дни, в които имаше страшен пик в броя случаи на нови заразени. Все пак мерките не са толкова драстични. Всъщност имаме вечерен час в 8 часа, но до 8 часа всичко си работи. Постоянно, разбира се, с всички мерки, действащи за социално дистанциране, за маски, на открито и на закрито. Така че най-важното нещо е, че нямаме значителен пик. Имаме вече вакциниране, тече кампания по вакциниране от средата на януари. Втората държава на Балканите, която започна. Така че към момента в медицинско отношение системата ни за здравеопазване, хората, представителите на здравеопазването се вакцинират и след това продължаваме с втора фаза с по-възрастните. Дипломатите кога са наред? Зависи от българската институция за това. Да се надяваме, че скоро ще ви вакцинират и вас, за да бъдете спокойни. Има ли прогнози за предстоящия туристически сезон в Албания или всичко оставено на повелята на COVID-а? Мисля, че лек ръст скоро се очаква да започне. 2021 година няма да бъде същата като 2020. Границите са отворени от 1 юни 2020 година и всеки може да посети Албания без PCR тест. И без карантина. No quarantine. Без карантина. Да. И затова казах, въпреки че имаме много по-слаби, рехави мерки, нямахме чак такъв
какъвто има и в други държави със случаите. Така че с плана на вакцинирането и с действията по тази, в тази насока можем да създадем условия хората да посетят Албания и албанците да пътуват в чужбина, защото през 2020 година, освен това, броят албанци, пътуващи в чужбина, драстично спадна. Значи, ако аз въодушевена от вашия разказ реша утре да замина за Албания, единствената пречка би била това, че заведенията затварят в 8. Абсолютно. Това е музеите работят, културните институции, всичко това работи. Разбира се, всичко се извършва спрямо правилата, свързани с ситуацията. Дистанциране, маски на открито и на закрито, хигиена, повишена хигиена, но иначе да, в ограничени количества, нали, в ограничени бройки за посещение имаме отворени музеи, театри, кина, всичко работи отворено. Ресторантите и баровете до 8 вечерта. А правителството какви мерки взима за подпомагане на бизнеса в времена на пандемия? И може би по-точно туристическия бизнес. Както всяко правителство, албанското правителство също действа и бързо се задейства за подкрепа на бизнесите като цяло, особено в туристическата сфера. Албанското правителство имаше два пакета, финансови пакета за подкрепа на повече от 3000, близо 4000 предприятия в туристическия бранш през 2020 година. И дори за тази година има Министерството на туризма и правителството, албанското правителство, изготвят план за възстановяване на туризма и помагат на туроператорите, хотелите, всички институции и предприятия, които са засегнати от пандемията. Когато живот и здраве, можем отново да пътуваме спокойно. Кое е онова място, което на вас най-много ви лежи на сърцето в Албания? За което е вашата скрита тайна, която ви каня да споделите с нас, да ни поканите да отидем там? За мен най-красивото място е Ривиерата, албанската Ривиера. Така че можете да посетите Дърми, много известно място за кристалните си води, за прекрасната храна, за хубавите хотели. И е много особено, защото се катериш нагоре по планината и ако някога си посещавал Костира Амалфитана на Амалфи, брега на Амалфи в Италия, е същото. Същото усещането, когато слизаш надолу. Наистина е впечатляващо да видиш дълбоките си води на Йонийско море. Лето някъде са даже заради бреговете, в които се обливат водите, смарагдови води. Така че наистина Ривиерата. Имаме сделка. Ще бъда там през лятото. Надявам се и много от нашите зрители. Много благодаря на посланника на Албания, Доника Ходжа, която ни разходи своята страна и ни разкри тайните на скритото ковчеже с бижута на Средиземноморието и на Йонийско море. Много ви благодаря за това гостуване в Друмомания. Thank you very much. Много ви благодаря.
It was my pleasure. За мен беше истинско удоволствие. И се надяваме другия път, когато ни гостувате, вече да водим разговора на български език. Hopefully. Надявам се. Надявам се. Благодаря още един път. Thank you once again. На финала да ви се похваля, имаме подарък, Дромомания има подарък от албанската посланничка Доника Ходжа, а с превода в ефир ни помага Сабрина Хил. Кой е най-универсалният антидепресант? Разбира се, мента глок и самолетен билет. А ако имате самолетен билет, можете да забравите за ментата и глога. Но не забравяйте да гледате Дромомания по телевизия Код Хелт и другата събота в 17 часа. Имуностимулиращата телевизия, която отменя хапчето. Аз съм Магдалена Гигова. Довиждане! Дромомания по здравната телевизия Код Хелт се излъчва с подкрепата на Dea Travel. Туристическата агенция за бизнес пътувания по ваша кройка.